здравейте на всички. Тук идва някаква линейка. Явно някой е пострадал нещо. Ние се движим с закъснение и отиваме на една среща. Днес е деня Mommy Day или деня на майките. Всеки месец, откакто се познаваме с майките на малките дечица, т.е. на връстниците на Роби, се виждаме поне поведнъж и отиваме да обядваме заедно. Днес, както и предния път, срещата е в центъра. Един много хубав ресторант, който сервира храни с ниско съдържание на глутени, въобще различни видове храни за всеки човек, който има проблеми или е вегетарианец, или веган. Така че се събираме там, защото някои от майките имат проблеми с нещата, които могат да консумират, и защото е в центъра, е удобно на всички, тъй като някои от майките не са от нашата зона, а идват от другия край на града. Града не е супер голям. Не е, например, като София. Но някои от зоните са доста отдалечени. Ние сме в зоната на родилното, т.е. на болницата, където раждахме всички, или на здравното заведение, защото е по-положителна дума от болница. Да. Сега бързаме към трамвая, за да си купим билетче, да се качим. Не знам дали се вижда нещо от улицата. Сега ще обърна другата камера, но за целта трябва да спра тази и да снимам малко от това, което правим. Ето го и Робчи, който е легнал и си се вози. Това е част от нашия квартал. Извинете ме за тръскането, но съм включила камерата на 60 кадра в секунда, за да е по-високо качеството. Иначе на 30 кадра в секунда има стабилизатор и не тръска толкова, но качеството е много по-ниско. Това го научи от брат ми наскоро. Това е бара. Това е площада. А сега тук чакаме да стане зелено, да пресечем, да отидем на спирката на трамвая, да си купим билетче и да се качим. Трамвая функционира отскоро в нашия град. Тоест имаше трамвай, но беше в друга зона. Скоро, точно преди половин година, когато се роди Роби, пуснаха трамвай в нашата зона. Сега сме срещу слънцето и малко блести, но чакаме да стане, ето, стане зелено. Пресичаме. Ние сме с една огромна количка, която има и чадърче, което стърчи като копие. Сега отиваме да си вземем билетче. Откакто пуснаха трамвая, билетчетата се продават на всяка спирка с машинки. Нещо, което преди беше голям проблем, когато имаше само автобус. Ето и тук е зелено, можем да пресечем. Сега, за да не направя някоя беля, по-добре да спра да снимам. Най-вече защото всички ме гледат укорително. Ще карам количката с една ръка и снимам и говоря. Ще ви покажа само машинката за билети и спирам, после ще ви си пусна от трамвая. Взехме си билетче. Оказва се, че машинката не е оправена. Доста време насам тази машинка работи само с кредитна карта или е банкомат, така наречен. Една карта на нашата зона. Сега след малко идва трамвайчето. По принцип чакаме не много 4 минути. Изпуснахме предишния. Имаме даже огромна касова билечка за едно билече. Чакам само да видя дали си прибрах билечето, защото май си купи. Ето. Ето как изглежда. Извинете за пръстите. Ето как изглежда билетчетата. Струват 1,50. След малко. Трамвая съм.
Не вярвам на хората да им е много приятно да ги снимам. Това ще ви покажа робче как е скрит. Скрил се в количката и си играйка с играчките, а ние се движим. Сега ще ви пусна да видите как. Пристигнахме на гарата. Ти посо регистраре. Си? Това е нашата приятелка Одри с Лиза, която се учи в момента. Пристигнахме на гарата. Скузаме сто парландо им бурга. И сега ще изчакаме още една наша приятелка с още едно наше малко приятелче. И ще вървим към мястото за среща. След малко включвам обратната камера да ви покажа малко от града. Това е гарата на града. В момента си говорим с Одри и тя ми разказва как правят кисело мляко, тъй като и дадох част от нашето кисело мляко и тя започна да си го прави вкъщи. Ние си правим кисело мляко вкъщи от доста време, тъй като киселото мляко тук не е нищо особено. Лиза спи. Това е една от църквите. Големите църкви на града. Трамвай е последната му спирка. Тоест, тази е новата първа спирка на новата линия на трамвая, която ще отива към летището, която още не е отворена. След малко ще тръгнем, чакаме още две майки и ще ви снимам улиците на града. Роби се разплака много, защото иска да се учи. Така че се наложи да се спрем в един бар. Това е типичен бар в Фиренце. Наложи се да се спрем тук, да му дам малко да се учи. Пием едно кафе и тръгваме, защото останалите майки продължиха напред, за да не ги карам да чакат с техните дечица.
buongiorno. Abbiamo l'appuntamento con le mamme dentro. Sì, sono tutti dietro. Grazie. Tutti dietro. Buongiorno. Mi dà una mano per salire col passeggino? Aspetta, lo prendo così. Grazie mille. A lei, il tavolo sulla destra. Grazie mille. Messo. Quindi è forte il signore di Oliverto il murato. Mi sembra sì. Ciao. Faccio un video. Mi fermo. È casa sua, sì, perché tutto il palazzo è dei genitori, quindi... Ma io penso sarei andata a vedere. Però 300. C'è un pezzetto di giardino. Poi sei più su di... E tu ne vedi Lisa, ne ho 340. Sì? È il modo migliore per riprendere tutte qua. Ciao! Sì? Е, и сега отиваме да се поразходим малко в центъра. Имаме още малко време, докато дойде момента да вземем Беатрис от детската градинка.